Господине, как се казвате ви? Казвам се Светослав Савов, живея в град Свищов. Значи моите проблеми бяха свързани предимно с кръвното. Така. Около 140 на 90 кг беше кръвното. След консултация с господин Алексиев. Да. И обстоен преглед така, който той ми направи, установи, че съм имал камъни в жлъчката. Съответно той ми даде билки за тях. Да. Изкарах камъните. Видях ги камъните. Да, видях ги камъните. Впоследствие билките, които ми беше дал за кръвно капсулите и другите билки са след редовното пиене на тях и може би след около така 3 месеца максимум аз почувствах, че моето кръвно влезе в нормалните граници. 120 на 80, 115 на 75 и от тогава насетне са минали може би 3 месеца, че значи билките са изписани юни 2006 година. Така до сега аз кръвно нямам. Кръвното не се вдига? Не, не се вдига повече от 120 на 80. Значи може да се лекува кръвното? Да, явно се лекува с тези билки кръвно. Много ти благодаря. Аз благодаря искрено на господин Алексеев.